Здравейте, аз съм Ади и ви приветствам от Студентски парк. С доста от вас се видяхме на фестивала Здравей и здраве в София преди известно време, като 30 от вас се включиха в нашата томбола, която днес предлагам да изтеглим заедно с вас. Тук са номерцата от 1 до 30, защото мога да ви кажа, че всички от нашата томбола ще спечелят награда и тук сте всички вие по ред на включване в нашата томбола са номерцата и ще изтеглим сега заедно кой какво печели. Предлагам да започваме с първите две награди. Това са две индивидуални консултации с нашия трансформиращ коуч Ели. Първата от тях се печели от номер 23 в нашата томбола и това е Мина Иванчева. И следващата онлайн консултация с Ели се печели от номер 17 Галя Рачкова. Продължаваме нататък. Следващите две награди са два курса как успешно да решаваме проблеми в партньорството, като те също са онлайн. Първият от тях печели номер 15 Мария Благоева, а от същия курс ще има възможност да се възползва и сега ще ви кажа кой. Номер 2, това е Валерия Джигова. Следващите 5 награди, които ще изтеглим, са 5 индивидуални онлайн сесии за решаване на емоционални проблеми с есенциите на доктор Бах по метода Кремер. Като първата от тези 5 печели номер 4 Зара Кърпова. Следващият спечелил е номер 7 Виолина Костова. Така останаха още 3 от тези онлайн консултации. Следващата е номер 12 Ана Кирчева. И последните две отиват при номер 18. Това е Татяна Бенева. И нека да видим кой още. Това е номер 30 Александра Юрданова. Продължаваме с още две наградки. Те са с нашият нутрициолог и треньор по хранене Радо. Като имахте възможност да спечелите две консултации с него. Първата се печели от номер 13. Това е Кичка Милева. А втората се печели от номер 8 Зафира Долапчиева. След това следващите две награди са свързани с мак-картите, като първата от тях е една колода мак-карти вторични ползи, от която ще може да се възползва номер 6. Това е Мартина Александрова. А от втората колода мак-карти, свързана с родовите програми, ще може да се възползва номер 3. Това е Гергана Младенова. Следващите 15 души от нашата томбола печелят участие в групова онлайн сесия и консултация за създаване на своя лична цветна комбинация на капките на доктор Бах. Като първата се печели от номер 14 Здравко Чубриев. След това продължаваме с 22 Валерия Тухчиева. После имаме номер 20 Мария Владимирова. Следващият спечелил е номер 10 Кристина Ризова. После номер 1 Валентина Цанкова. Продължаваме с тези групови консултации, като спечелил такава също е номер 26 Мира Христова. Имаме номер 28 Мила Димитрова. След това номер 27
Лилия Димитрова. След това номер 5 Гюлизара Молва. Още няколко ни останаха. Номер 19 Боряна Зарева. Номер 21 Радка Падалска. След това номер 11 Ирена Спасова. Последните няколко, които ще участват в тези групови онлайн сесии, са номер 25 Албена Владимирова, 24 Весела Борисова, номер 29 Емилия Алексиева и остана номер 9. Това е Аделина Стоянова. Ето, изтеглихме всички 30 награди, които бяхме предвидили. Всеки от участвалите ще може да се зарадва на една от тях, като за това кога ще може да го направите, ние ще се свържем с вас. Ели за нейните награди ще се свържа с вас, а за останалите най-вероятно ще се чуете отново с мен. И пожелавам ви да бъдете много здрави. Очакваме скоро да се видим отново на следващият фестивал Здравей и здраве и до скоро чуване!